от целия ден на събитието и така, Геннади, заповядай. Здравейте, чуваме се окей. Виждам много познати лица. Така, аз съм Геннади и Optimization.bg. Ще говорим за вътрешните фактори и за това какво ние с наши усилия, с работа върху сайта, можем да направим за по-добро усилие. Защо е толкова важно? Даже предполагам, че всички присъстваха на лекцията на Мария Моева сутринта от Google, която успя да ви разкаже точно защо е важно сайта да е окей. Аз ще се опитам да покажа малко по-разширено нещата и за това как ние ги виждаме и как се опитваме да изчистваме грешките в сайта, което естествено води съответно свои ползи. Единствено да опитам да придобия представа кой оптимизира сайтове, т.е. се явява като оптимизатор. Така, кой е представител на бизнеса, има си свой бизнес и свой вебсайт и ще има свой вебсайт. Така, да започнем. Аз съм Геннади, работим за SEO агенция Optimization.bg с 5 години опит в класиране и оптимизация на вебсайтове и доволни клиенти. Това са нашите абонати. Част от нашите клиенти са презентирани на тази страница или в вебсайта на портфолио. За какво ще говорим? Ще говорим естествено за SEO, SEO конференция, за вътрешни фактори, малко външни фактори, поведенчески. Само въпрос ще дефинираме какво са и що са. Какво е SEO и какво е класиране? Това е една комплексна работа, насочена за заемане на по-добри позиции в търсачките от ваши, наши, чужди сайтове и така нататък. До какво води? Естествено, това води до печалба, бизнес изгода, резултат на посещение на целеви потребител. Накратко, хората посещават сайта ни търсейки по ключови фрази, които са свързани с вашия бизнес и съответно правят съответните конверсии. И вече зависимост от това дали предлагате изгодни условия и качество на обслужване, съответно процента конверсия се увеличава или се намалява. Какво можем да направим ние, както и вие, както и всички, когато оптимизираме един вебсайт, 2 вебсайта, 20 вебсайта, няма значение. Ние можем да въздействаме на вътрешни фактори, т.е. да работим с нашия сайт, това, което наистина може, защото това е в нашия ръце, това е наш вебсайт. Може да въздействаме на външни фактори. Тук няма да споменаваме за линк билдинг, за hard link билдинг, за линк мрежи, покупка на линкове, тук няма да за това нещо. И евентуално въздействие на поведенчески фактори. Това са типа въздействия. Значи, какво представляват вътрешни фактори? Това е комплексна работа върху сайта. Върху сайт, около сайта, зад сайта, над сайта, вече зависимо от кой какви функции по сайта изпълнява. Това е работа с домейна, т.е. той да отговаря на бранда, това може да са няколко домейна, ако имаме няколко магазина. Работа с сървъра, т.е. ние се грижим така, че сайта да е нон-стоп онлайн, да може всеки потребител 24 часа в денонощието да си отвори сайт и да си направи съответния, да си намери съответните въпроси, отговори, които иска да разреши. Външни фактори, това са линкове. Линкове, препратки към нашите сайтове или социални сигнали в съответните социални мрежи. Поведенчески фактори, това са посещения. Посещения и анализ на посещенията, точно какво посетители правят в нашия сайт. Колко време така в сайта, какъв е баунс рейтът, процент на отказ, колко страници преглеждат,
какво правят, кога поръчват, кога не поръчват, защо поръчват и така нататък. Това са все поведенчески фактори, които се свеждат към една такава обща теория, web анализ. Значи, комплекс от вътрешни, външни и поведенчески фактори и въздействие върху тях формира един SEO процес и това фактически е работа по всеки един SEO проект. И така, какви вътрешни фактори ще се опитаме да разгледаме? Някои от тях, не всички. HTML код и тагове. Едно от важните неща, специално за тази точка ще разглеждаме колко е важна валидацията на кода, колкото може би странно да звучи за някой. Каква е ролята на title и как е добре да се формира той за всяка една страница. За хаш 1, хаш 2, хаш 6 тагове също така. Форматиране на текст, т.е. как е повърхностни неща, защото със сигурност и Мир говорил за копирайтинг и със сигурност някои неща ще се припокриват с лекцията на други лектори. И така, ще разглеждаме и текст. И не само обем и наситеността на ключови думи, но и това колко е уникален той, колко е полезен за потребителите и важно е да не се дублира. Значи, дублирането на съдържанието ще разглеждаме много, защото практиката при нас не показва, със сигурност и при другите, че откриване на дублирано съдържание и премахването му отнема адски много време, само да се намери и да се формулира задача. Там нататък отнема още повече време, за да се реализират тези промени от програмиста. Сървър, това са нещата от сорта на кодове на сървъра. Точно дали страницата връща 200 ОК или 404 отговор или е пренасочена с 301, 302 редирект или други. И инструкции за робота. Примерно робот стейте. За какво отговаря, какво да се пише, дали да се пише, така да е. URL, как изглежда адрес на една страница, колко е дълъг, колко е уникален и едно златно правило, една страница, един URL. Тоест, ясно е, че не може едно и също съдържание, една и съща страница да достъпна на няколко, даже повече от един или повече от два адреса. Тогава става въпрос за систематични грешки. Времеви променливи, това е възрастта на сайта, възрастта на домейна, колко често се добавя ново съдържание, колко често се обновява съдържанието на стари странички. География, това къде точно се намира нашия сървър и дали е правилно зададен региона на вашия вебсайт, в случая ако домен е .com и вие искате да го насочите за България или за някаква друга държава, е задължително в Google Webmaster да се настрои регион. Линк структура. Това ще рече, че точно ще гледаме дали сайта ви е правилно структуриран, така че да е достъпен за потребители и хората да могат лесно и бързо да намерят търсеното от тях съдържание. CMS. Ще споменавам CMS специално за някакви специфични грешки, които примерно WordPress генерира или някога, ако използвате някакъв CMS, който е списан специално за ваша поръчка, евентуално за някакви грешки, които трябва да търсите. И ресурси и инструкции за търсачката. Отново работа с роботството, sitemap XML и перманентна работа с Google Webmaster. Сега нататък просто ще ви кажа, че Google Webmaster трябва да се преглежда за грешки, ако може, поне веднъж на седмица. Със сигурност ще намерите нещо интересно. Вътрешни фактори, защо реших да говоря точно за това? Защото в последно време ние основно отделяме адски много ресурси и включително времеви
както и финансови ресурси за това да въздействаме върху вътрешните фактори. И това е наистина един най-обемен дел в цел. Изисква страшно много време, а е най-добре да се прилага перманентно, т.е. винаги да се работи по сайта, под една или друга форма. 80-20, както беше показано в програмата, това може да се каже, че има естествено изключение, но дори 20% работа, професионална, качествена работа за вътрешна оптимизация ще ви доведат 80% резултата. Но ще ви кажа, че си струва. Това е една от картинките. Няма много картинки в слайдове. Те са 3. Това е един резултат от перманентна работа върху сайт. Тук сайтът е стартиран в самото начало, юли 2011 и до декември 2011 гониме 10 000 посещения дневно. Това е един наш проект, с който много се гордеем, който дори днес беше показан като пример в микроформатите в слайда на Мария Моева. Какво правим ние? По принцип, препоръчваме и просто споделяме какво правим ние по време на, преди да почнем да оптимизираме. Значи първо това е ключов на анализи. Анализ на ключови думи. Следващото нещо е анализ на конкуренцията. Тоест, първо определяме ключовите думи около нашия бизнес, какви търсения имат и да изберем отгоре до долу в Google AdWords Keyword Tool си избираме релевантни за нашия бизнес ключови думи. Оттам нататък започваме да гледаме как и какви сайтове има нашата конкуренция. След това разпределяме ключовите думи по всяка назначаваме. Ето за тази ключова дума отговаря тази целева страница. Ако имаме много ключови думи, трябва да имаме много целеви страници, защото не става да напълним една страница с 10 силни, тежки ключови думи, даже и с 2 не става, ако не са близки семантично. Така че най-добре, когато работим с една силна ключова дума, то за нея да отговаря една целева страница. Ако имаме други ключови думи, съответно се стараем да правим страници за всяка силна ключова дума. След това започваме да пишем ТЗ е техническо задание. Техническо задание за написване на текстове. Тоест, казваме, че тук трябва да се коригира текст. В тази целева страница трябва да се коригира текст. Трябва да се добави или трябва да се махне. Или ако е дублирано, на цяло да се пренапише. След това започваме одит на вътрешни фактори, които ще ги разгледаме още. И след това се формира техническо задание за оптимизация. Генерираме тези два отчета и го предаваме на клиента. В случая съм го написал на програмиста, защото в крайна сметка той ги прави нещата. В повечето случаи. Евентуално за текста вече отговаря към тест менеджер или пак програмиста, зависи ако отговаря за това нещо. Важно е да се предаде в ясен вид, защото нямам нищо против програмисти, смятам ги за колеги, но доста често проявяват инициатива и започват да не правят грешки, просто правят не това, което примерно ние сте казали, защото това все пак всичко идва от нашия опит и от гадлайна на Google. И ясен вид, след това пак ще проверяваме. 20 пъти ще проверяваме как и какво е направил програмиста, за да не правим грешки. И след това доработваме сайта. Много често идват клиенти с сайт, готов сайт, ние сме профили за сайт, ето тази агенция ги е направила, казала, че го е оптимизирала. Естествено, повечето веб дизайн агенции, които създават сайтове за клиенти, естествено твърдят, че техни сайтове са оптимизирани, ще са откриваеми за търсачки, но този процент е много малък. Тоест, наистина много малко сайтове попадат при нас, които да са готови веднага да се изстрелят, веднага да се оптимизират. Така, след това започваме етап втори, класиране.
Започваме вече да задействаме вътрешни фактори. Това вече след като сме оправили тайтъли, заглавия, описания, текстове и така нататък. Започваме с вътрешни фактори. Първото, което нещо трябва да се направи, това е да се засилят социални сигнали. Facebook лайк, Google плюс едно бутони, всичко това вече е задължително. Просто да има на всяка страница и да лайква конкретна страница, където се намира потребителя. Натурално натрупване на линкове, това вече е споделяне по форуми, по блогове, отзиви, ето откъде съм си купил матрак, не ми харесва или ми харесва, или ето тези са много лоши. В повечето случаи, когато хората оставят лоши отзиви за фирми, оставят и линкове към сайта. С което Google вече се бори и до някъде се твърди, че успяват да разберат, че отзива е отрицателен и да не предадат линк тежест, но не ми се вярват към този момент да е така. След като сме натрупали някаква линк маса, започваме по втори новид на вътрешни фактори и да разглеждаме и да работим отново с текстове и даваме задание на клиента да генерира ново съдържание или да пренапише старото. И пак се връщаме до доработка на сайта, защото всеки 3-6 месеца излизат нови неща, които е хубаво да се интегрират в сайта ви, съответно това включва тази доработка. След това идва етап 3 и отново вътрешни фактори. Затова 80-20. И затова се губи най-много време, защото текстове губят уникалност, текстове започват масово да се дублират в сайтове. Кой просто си копира, защото не може да си напише, кой просто го мързи и го копира, кой нарочно го копира, защото толкова може. И просто го крадат, така да кажем. Няма начин да се борим с това, няма как да спрем хората да крадат, просто пренаписваме. Така. Контрол върху програмиста. Още веднъж трябва да се проверява как са настроени редирекция, ако имало такова задание, или ако нямало е то ново, винаги трябва да се проверява. И след всяко техническо задание, проверка, след отговора на програмиста, естествено, когато дава окей на имейл, че е готов, проверяваме. Проверяваме. В 90% от случаите има някакви грешки. Експериментални промени винаги се правят експерименти, особено с текстове и наситеността на ключовите думи. Примерно в тази целева страница брой ключови думи не е достатъчно и трябва да се добави, или трябва да се махне, или трябва да се добави още съдържание. Примерно реализация на микроформати. Практика показва, че да се реализират едни микроформати изискват много време и затова този процес е така експериментален и перманентен. Следващата точка за това, че пак трябва да се връщаме към вътрешните фактори, е, че конкуренцията се това не спи. И те са хора, и те трябва да дадат, те искат да печелят. И трябва да се проверява всичко. И контент менеджера, и програмиста, така че да се изпълняват задачите и текстове да се пишат по заданието. И много важно правило, накратко. И казано, контролирате за грешките. Персонала, който изпълнява всички задания, оптимизатор или агенция, нищо, че те много знаят, естествено, много знаем, няма как да не го признаем, естествено, но пак трябва да контролираме. Ние сме хора и ние правим грешки. И естествено програмиста и задължително sales менеджера. Защото всичко може да е окей, може да има трафик, програмиста да се е справил на 6 точки, контент менеджер да си е написал страницата, sales менеджер, примерно, в момента пуши, не може да си дигне телефона. И така. Така, значи вътрешните фактори, както казахме, HTML тагове. Първото нещо, това е една сводна таблица с това какво влияние всеки HTML фактор, HTML таг има върху тежестта на ключовата дума. На първо място е title. Тоест title е винаги с най-много тежест. Затова той трябва да е уникален, иначе ако не е уникален, търсачката го приема го за дублирано съдържание
и вече се бърка. Не знае точно коя страница да класифира, дали една или втора. Той тежестта е паднала върху, се е разделила на две и вече се бърка. И вие нямате контрол върху това, каква страница се класира, освен че на всичко отгоре губите и позиции заради това. Правилна настройка на H1, просто WordPress, който така обича много да си слага H1 в заглавието на блога, най-отгоре, което не му е мястото. Strong, това е удебеляване, meta description, болдове и така нататък. Значи, не може да се вярва на тази таблица на 100%, разбира се, но ако има разминаване в относителните значения, абсолютни стойности са горе-долу също, са пропорциите на важността на всеки так. Може само да питам, това ваш анализ на база опита, записани тези проценти или това е обща статистика на агенция, но не потвърждавам това. Така, и накрая за HTML тагове. Първото нещо, което трябва да се направи е задължителна валидация към HTML тагове. Защото има тагове, които са смислено текстово значение и всеки так има свое предназначение. Защо е толкова важно да се валидират поне тези неща, които са изброени тук? Много често H1, H2 и така нататък тагове се използват като част от дизайна или част от менюто, част от навигацията, някъде горе над банера, някъде в самото начало на след боди, след отварящия так на боди, т.е. в текст началото на първата дума да е H1, оттам нататък следва дизайни, банери и така нататък, чак след долу в страницата има текст. H1 или H2 примерно да се пресича и да си е линк, което е груба грешка. И други пресичания на ключовите таги, това пак валидацията ще ви помогне да се избегнат тези неща. Така, title. Какво отговаря? Title, това е заглавие на страницата ви, линк в резултат от търсене в Google. Адски важен, както видяхме, че 100% важността върху ключовата дума. Още ще повторяме, че всяко заглавие трябва да е уникално. Относно насъщността на ключовата дума, за Google е предостатъчно само веднъж да се спомене ключовата дума. Естествено, той трябва да е кратък, до 65-70 символа. Може да не е написан в правилен български език от и до, но да е примамлив, съдържателен и естествено да грабва око и да кара хората да кликат и да продава. Много е важно да се мисли за опашката. Специално за портални сайтове, за големи сайтове с много обекти, с много продукти, естествено title се формира автоматично и е важно какво ще сложим в опашката. Практиката при нас показва, че промяна дори на само едната ключова дума и тя съответно вече се повтаря в опашката на всеки тайтъл. Просто в пъти увеличава класирането по нови ключови думи, които включват тази дума, която сме добавили в тайтъла. Така че опашката също така е важна. H1, H6, това са втори по значимост след тайтъл. Как трябва правилно да се пише H1? Първо, че трябва да се повтаря само веднъж на страницата и това трябва да е заглавие над текста. Тоест, H1 текст и оттам нататък продължава контента на вашата целева страница. Примерно, ако нашия тайтъл е матраци, не ги знам точно какви са матраците, матраци от тези кой си тип, копия онлайн, това да е тайтъл. Не е хубаво този тайтъл да се копира в H1, може да се напише матраци от фирма А. И оттам нататък вече продължаваме с текста. H26 вече това са заглавия на абзаци. Пак се използват само в текста. И задължително да не се използва отново като част от дизайна или за първата дума след отварящия так на боди. Един пример от нас, буквално преди 3 или 4 седмици,
коригирахме WordPress, който обича да си слага в H1 tag като името на блога, т.е. най-отгоре, преди слайдерите, преди целият контент. Той си ги ставя там. Ние го видяхме това, а сайта играеше на първа страница, я втора позиция, я 8, я 9, я 7, я 5, после пак за един ден на втора позиция и после пак ги следи. От един месец сменихме H1 и го сложихме на правилно място, точно преди текста. И от тогава, след като се кешира страницата, сайта се закова на втора позиция. От тогава не е мислено. Така че това не касае само WordPress, това касае и други CMS системи, като цяло всички целеви страници, които имат тази груба грешка. Къде WordPress ни поставя? Точно в началото на блога. Точно, примерно... Кой е блога на Иван? Да, блога на Иван, но прашено да. Точно, USource, ще видите къде е точно прашено. Ако не е коригирано, сега зависи, може би темата е по-различна и евентуално да е на правилно място, но се съмнявам. Така, следващия атак е болдване или строк. Визуално това привлича просто дебеляване на думичката. Каква е разликата между болд и строк? Болд физически дебелява и се използва за хора с увреждания и когато работят четете, просто го казва по-високо мисля. Докато строк е логично дебеляване и Google го учита точно стронга, не болда. Тоест за предпочитане да се използва стронг и естествено не целият текст трябва да е в стронг. Добре ли? Две-три думи, които са ключови, които са важни наистина да се видят в този текст. Така, приключихме с HTML тага. Започваме накратко с съдържанието. Съдържанието постоянно се краде. Няма как да спрем да го копират и да забраняваме десен бутон или да не го забраняваме. Те хората копират по друг начин, по-различен различен. Така че има няколко начина. Това да зададем authorship или publisher с профил Google+. Васил точно го казва, има цяла лекция на тази тема. Така че просто трябва да видите презентацията на слайдите. И след поява на ново съдържание, или когато стартирате нов сайт, или просто виждате, че вашето съдържание не е индексирано, бързо го споделяте в социални мрежи. Добре, естествено Google+, работа веднага ще го ходи и ще го индексира. И Facebook, там нататък вече просто това е за социално споделяне и просто в крайна сметка ние искаме да докараме потребителя на наш сайт. Със съдържанието понякога стават глупави грешки. Пак от опит ще ви го кажа, пак това се случи при нас, даже скоро. Примерно английското О трябваше да бъде английско в думичката SEO. Английското О беше... Не, обратно, в думичката SEO оптимизация. В оптимизация точно думичката буква О беше не на кирилица, но на латиница. Естествено, така, човек не може да го види, не може да го забележи. Случайно го видяхме, че Google не го болдва в резултати от търсене и се зачудихме защо. След като се проверихме, просто се оказа, че тези букви са сгрешени. Това са глупави грешки. Граматични грешки също така влияят лошо, особено ако са в тайтъла. Имали сме случаи, клиентите просто да си направят граматични грешки, да се класират просто. Google, особено в конкурентна ниша, просто Google не ги вижда нещата. И, примерно, когато някой CMS просто я вземе си отреже текст. Или я ще отреже първата буква. Това трябва да се внимава. Малко за контент, как да се пише за портали или онлайн магазини. Естествено, че при хиляди, десетки, хиляди продукти няма как да пишеме заглавия, описания или камо ли пък текстове. Това естествено може да стане с формула.
която може да седне спокойно с програмиста да мислите и да я генерирате. Един пример за тайтъл на страница се формира от три променливи. Тайтъл на страница, име на продукт, име на обект, название. Тайтъл на категория, т.е. към коя категория точно принадлежи. Естествено, преди това тайтъл на категория трябва да вече да е дефиниран. И тайтъл на сайта също трябва да е дефиниран. И по този начин, просто един тайтъл при смяна на поне на най-често ще се сменя тайтъл на страница. Съответно, това ще ви генерира нов тайтъл, то бъде уникален, ще е достатъчно за Google да го индексира, да го класира вследствие. Втория пример е по-подходящ за онлайн магазини. Име на продукта и вече изреждаме цена, описание, характеристики, снимки, текстове, така нататък. Вече в зависимост от това, ако ви е онлайн магазин или примерно сайт за текстове на песни и така. Как може да се генерират дескрипшени, които задължително трябва да присъстват във всяка една страница и пак трябва да са уникални. Най-малкото Google Webmaster ще излиши и ще ви даде, че се дублира. Примерно започваме матраци тип. В случай, ако се намира в категория матраци. Ако се намира в някаква друга категория, това вече е 1, 2, 3, това вече ще е четвърта променлива, което е още по-добре за description. Матраци тип, име на продукта, от еди коя си фирма, от онлайн магазин или от бранд еди кой си. На достъпни цени, гаранция, консултация онлайн, има телефон и тук примерно може да си сложите телефона директно, това е за директна продажба, още от страницата на търсенето на Google. Трябва да се адаптира за всеки конкретен случай, за всеки конкретен сайт и съответно ниша. Сървър. Трябва да се следят кодове на сървър, които връщат при зареждане на дадена страница. Всяка страница, която искате да се вижда от потребителите, трябва да връща от потребители от търсачките. Трябва да връща 200 OK. В противен случай, ако искаме да пренасочим една или друга страница, да използваме директно 301 или 302, според случая, в повече случай 301. Или 404, това е страница, код за грешка, която трябва да се връща във всеки момент и във всеки случай. Време? 10 минути. 10 минути, добре. Така. Тук са типични грешки, каквито стават или не стават. Дубликати. Айде да набързо да видим защо са вредни дубликати и какво представляват. Те са вредни за търсачките, защото изразходват свои ресурси. Ако ваша страница се дублира 40 пъти, това означава, че за Google трябва 40 пъти повече ресурси, за да индексира целия ви сайт. Естествено това, ако има милион такива, милиарди такива сайтове, това естествено не е добре за търсачките, защото губи пари. Вредни са изключително за бизнеса. Първо за оптимизатора, защото това е негова задача, негов проблем. И за клиента, защото в крайна сметка не продава и няма трафик. Защо? Защото имаме теч на линк тежестта. Нямаме ясна целева страница, тежестта вече се разпределя. Ако имаме 40 дублирани страници, тая тежест да се дели на 40. Друго казвам. Когато имаме дублирано съдържание, нямаме една единна целева страница. Те са някакви. 1, 2, 3, 5, 10. И Google започва да се бърка и не знае точно коя страница да ви класира. Контент губи уникалност. Една се появява дублирано съдържание, глобални мащаби, ако сайта е много зле. И така, следващата загуба на целева страница. В един момент просто Google така ще обърка, че просто ще загуби тази целева страница и няма да може да класира нищо. Въобще е проблем. Това го казах вече, че просто в повечето случаи Google не знае каква страница от всички дублирания да класира. Сайтове с много дублирано съдържание не се индексират напълно и не се индексират качествено.
както трябва, както ние искаме, а ние искаме да контролираме този процес. Грубо казано, губиме контрол върху класирането. На бързи класификации. Класификации са от типа на W, non-W. Тоест, когато сайт се зарежда на тези 4 адреса, и това наистина има такива случаи с www, без www, index PHP, index HTML и chase HTTPS. Решение 301 Redirect, настройка по успехите и съответно сигнал в Google Webmaster. Има много CMS-и, които работят, които формират URL на база на това в коя категория се намира продукт. При смяна на категорията се сменя URL. С стария URL не се знае какво се случва, на повече случаи се зарежда пак и по този начин един продукт е достъпен на няколко адреса. Какво е решението? Настройка на CMS е изчистване на duplicate с 300 Третия тип е динамичен URL, когато имаме промени в URL-а. Най-добре тези неща да се пренапишат. Може да е с категория ID на продукт, но лично аз предпочитаме този вариант сайт и направо ID на продукт. Максимално кратък, не можеш да го сбъркаш и ако видиш някакъв друг URL, веднага ще ти светне, че тук има нещо грешно. Четвъртия тип е сесии. В форумни системи понякога има такива сесии и някои са направили решение, някои не. Просто към URL се добавя ID на сесия и веднага влиза в индекса и генерира безброй. Просто безброй дублирани съдържания. Решение примахване на сесии или вече забраняване с RobustHT, Rel Canonical и Crawl параметър в Google Webmasters. Пети тип е липса на 404 грешка на несъществуваща страница. Тоест, примерно, зареждаме сайт.bg и ще написваме каквото си искаме и да ви се зареди една нормална страница с код 200. Това естествено пак е грешно, трябва да се настроят хедерите на... Тоест, несъществуваща страница трябва да връща код 404. Така, шестият тип е излишен параметър в URL. Това е много важно за онлайн магазини, адски благодаря. Първото нещо е търсачка. Това генерира страшно много спам. И даже по сигнал може да ви филтрират сайта. За улеснение на потребители за в онлайн магазини има много продукти и за да ги сортират по цена, по име на продукт, по размер, по брой показване на страница, се генерират са най-различни неща. Product sort, records per page и така нататък. Това специално е синтаксис на един български CMS за онлайн разработване. Естествено това трябва да се три по следния начин. С Rel Canonical, RobustHT и no index, no follow. Също така може, ако тези линкове, ако това са линкове директно на вашия сайт. По принцип, теоретично е достатъчно да се сложи само един от изброените методи, но аз предпочитам да се презастраховам и да слагам всичко. Мисля, че може и през Google Webmaster Tools да се зададе параметри, който да не се разглежда. Следващия тип е репликове. Много сайтове за недвижими имоти предлагат на партньорите си уникално ID, по което проследява, че тази продажба е направена през тези какво си ID и примерно към целевата страница, която е до тук, генерират Agent ID, което ако не се затвори с Rel Canonical за индексиране или с 301 Redirect към ето тази страница, веднага генерира дублирано съдържание и това трябва да се затвори по посочения начин. Частично дублиране, ето това, когато имаме неуникални заглавия и неуникални дескрипшени. Този отчет може да видите в Google Webmaster, за което ви казвам да проверявате и поне всяка седмица, поне веднъж на месец си върши на мен нещо. За H1 вече трябва да решим да се работи. Девети тип е, когато програмист обича да
е нормално, това е правилно, да прави тестови сервер, на който се реализира промените. Но той си стои отворен за всички, в повечето случаи, и това заведнага влиза в индекса. По принцип представлява копия на индексира го, веднага дублира съдържание, а ние се мъчим примерно да класираме тази страница 4 месеца, пишеме текстове, публикуваме в директории, опитваме се, мъчиме се, гледаме, не става и не става. Страницата е на сайта на втора страница и не можем. В крайна сметка отиваме в Google Webmaster, гледаме, че има такъв дублиран URL, оправяме го и след 3 дена сайта се качва на първа позиция, защото в принцип има много линкове на целевата страница. Но в случая, когато просто бота се е объркал и не знаех какво да класира, ние в случая загубихме 4 месеца да класираме. Това хубаво, че сайта има много други ключови думи, по които се класират, така че това е едно плюс към нас, но в случая просто това е един нагледен пример как тези древни проблеми и древни неща могат да ви се сипат цялото класиране. И редовно трябва да се преглеждат подобрения в HTML на Google Webmaster панела. Работни страници като за логин, регистър, логин паспорт, страници около колички за онлайн магазини трябва да се затварят за индексация с rel nofollow и dizel в robots.txt. Смяна на URL. Примерно днес страницата на един адрес, утре влиза Content Manager, коригира страницата, реши, че URL не му харесва, пише друго, старото си остава. Така, може да се каже, че е глупава грешка, но пак се дублира съдържанието и нищо не прави. И накрая вземе за дубликати. Основни решения кои са? Redirecti, robots.txt и описване на параметри в Google Webmaster. Това са елементарни неща, които всеки програмист или начинаещ може да се справи с това нещо. По-адванс решение, когато вече трябва да се чупи малко в CMS-а, да се бъдне малко в кода, това е нова индекс nofollow, когато слага в метатаг на страницата и rel-canonical. Но какви са нашите основни задачи при работа с дупликати? Това е премахване на дублиран контент и премахване на съдържание, което не е просто не им трябва на търсачките, като логин форми, lost password, на които са много важни и които не могат да се скрият от потребителя. Но един хит, така да се каже, че когато се работи с сайт, с голям сайт, за онлайн магазин, рядко страници се изключват с robots.txt, защото ако има някакви проблеми страници, то те трябва да се затварят с нов индекс nofollow, за да не се придава лик тежестта към тях, защото иначе, затваряйки го в robots.txt, ние правим така наречени черни дупки. Тоест, линк тежестта си остава към тези странички, но не се връща обратно. А в случая, когато слагаме нов индекс на nofollow, тежестта просто не отива към тези грешни страници. И малко перфекционизъм, но сайт с толкова перфектна структура, че да не се налага част от съдържанието да се скрива в robots.txt, се класира по-добре. Така, имаме ли още време? За въпроси. Аз по цяло основно искам за дупликати да поговорим. Видяхме някои неща. За 404 пак говорихме. Още нещо за 404 да приключваме. Понякога CMS, вече говорим за работа с външни фактори, когато някой линква към нас, това може да е клиент, колега, приятел, гневен потребител, форуми или някакви други системи режат по някакъв начин и съкръщават URL-а. И това понякога става реален линк и не е ясно как CMS реагира на тези неща. Да, последно видяхме няколко такива случая, когато с цел да се намали размера на линка, форум го отрязал
с точки, по средата, както се казва. И това се генерира като линк. CMS се връща без OK, страницата се генерира, евентуално с някаква грешка, естествено, защото някакъв точки да сложиш много точки в URL. И това са 404. И така, по този начин сайта се напълва с 404 грешки, които трябва да се четат. Вече според зависи. Ако е силен линка от форума, просто се прави с средни линк. Ако не, просто се слага 404 и това е. И микроформати, това пак е от наши ръце. За